За да бъде определена една валута като валута убежище, тя трябва да отговаря на няколко основни условия. Сигурност в геополитически план, устойчиви темпове на икономическо развитие и средства за защита срещу икономически и политически турбуленции. Опасявам се, че Европа не притежава нито едно от тези три неща. Валутата убежище е предназначена да осигури стабилност условия на икономически и геополитически несигурности, но еврото не успява да изпълни тази роля. Това са думи на доцент Григор Сарийски, публикувани в сайта dunavmost.com. Тук ще ви представя част от неговите изказвания, а разбира се, както винаги, линк за цялата статия ще ви оставя в коментарите и описанието под това видео. Тук доцент Григор Сарийски посочва защо е важно една валута да бъде валута-убежище и защо еврото не е такава за Европа. Сега, това е тема, която в България в последните години страшно много нашумя, тъй като самата тема около еврото, разбира се, за това дали да го приемем или не, тъй като много хора оприличават еврото с просперитет. Сега, той казва нещо много важно, че еврото не гарантира сигурност. Еврото, ако трябва да си говорим честно, това е млада валута. Еврото не е преминало през турбуленциите, през които са преминали другите големи валути в света. Еврото, сами знаем, че е в това състояние, тъй като Европа има покровителството на Съединените щати. Сами знаем, че един трус в Германия или Франция ще направи така, че еврото да стане изключително нестабилно. Когато заговорим за стабилност в световен мащаб, тук говорим за една валута в крайна сметка, която играе ролята на резервна валута, и това е долара. Тъй като американците доскоро бяха едноличен хегемон, те можеха да си позволят, а и все още го правят, да си печатат колкото искат долари. Сега еврото не може да си позволи нещо подобно, тъй като еврото зад себе си няма милитаристичната военната мощ, която има Съединените щати. Когато някои хора заговорят за това колко е стабилно еврото, когато започнат да го съпоставят с други валути като юана или рублата. Сега в Западна Европа, пак казвам, ние не сме имали трус, за да съдим колко е стабилно еврото. Другото, което е, къде се намира Европейската централна банка? Във Франкфурт. Така че, ако има един сериозен трус, пак казвам, в Германия или Франция, и еврото запази позиции, ние тогава можем да кажем, че е стабилно, но еврото не е тествано до такава степен, до която са тествани някои други валути. Как продължава доцент Сарийски? Разликата в икономическите показатели между Съединените щати и Европейския съюз също допринася за недоверието в еврото. През юли месец германските промишлени предприятия отчетоха катастрофални резултати с ръст на фалитите от 20% спрямо предходния месец и 37% на годишна база. Аналогично, Франция също се сблъсква с икономически трудности, като през май месец кредитният рейтинг беше понижен поради свръхдефицит от 5,5%, най-високия за последните години. Тук сега това, което аз мога да допълня, е, че Германия стигна до тук най-вече заради взривения Северен поток. Няма какво да се лъжим. Германия стигна до тук заради геополитическите интереси на Съединените щати. И естествено, оттам насетне, това се отрази на цяла Европа и естествено, включително и на еврото, като валутата, и като, както знаем, мотора на Европа е мотор на Европа във всяко едно икономическо отношение. Тук доцент Григор Сарийски посочва някои интересни факти, колко е, най-просто казано, колко се е понижила ефективността на германската, а дори и на френската икономика. Това, което се случва в Германия, то няма как да не започне като един пожар да се разпростира и в другите европейски държави, ето както виждаме, включително и Франция. Вече другия въпрос е колко може да се разпростре този пожар. От 2023 година насам, делът на еврото в международните разплащания и резерви постепенно намалява. Основни фактори за това са геополитическата нестабилност и липсата на стабилно икономическо развитие в еврозоната. С тези темпове на развитие, Европа не я чака добро бъдеще. Въпреки фискалните стимули, които позволяват на еврозоната да поддържа умерени темпове на растеж, икономиките на ключови държави, като Германия, Италия и Франция, показват признаци на слабост, които сериозно застрашават стабилността на еврото. Това е още един показател в геополитически план, къде се намира Европа. Рейтинга на Европа, като цяло, той пада във всяко едно отношение. Държавите от арабския свят, от Южна Америка, от Африка, те виждат, че Европа просто върви надолу. Върви надолу икономически, няма достатъчно военна мощ. Ето виждате вече какви неща се говорят.
икономиките на Германия, Италия и Франция показват признаци на слабост. Ако икономиките на Германия, Италия и Франция показват признаци на слабост, какво остава за държавите от Източна Европа, какво остава за една България? Виждате в България за каква инфлация става въпрос. Тук, разбира се, нашите медия занижават умишлено, защото някак си да се приеме по-добре от обществото, не чак толкова тежко, но няма какво да се лъжим. В някои отношения ние имаме дори 100% растеж на определени продукти за последната година-две. Разбира се, в определени сектори, определени продукти, там инфлацията е минимална и затова излизат с някаква средна статистика, която да ни покаже, ето, не е толкова страшно. Същото време, виждате какво се случва по супермаркетите и как там инфлацията е страшно голяма и най-много се усеща от обикновения човек. Та, тези турбуленции няма как да не се отразяват на България. Разбира се, не само на България, но в случая това е нещо, което касае нас. И тази сляпа вяра в Европейския съюз, която имат, бих казал, не малко хора в България, трябва малко да бъде поставена под съмнение. Къде се намира Европейския съюз икономически и какво предстои за него? Другото, което ние не трябва да забравяме, че тук са изтъкнати три държави, това, което казва доцент Григор Сарийски, това са три държави от ядрото на Европейския съюз, които имат проблеми, ние се намираме в периферията. Ние винаги ще бъдем в периферията, тъй като Турция няма да влезе в Европейския съюз, Украина няма да влезе в Европейския съюз, Грузия няма да влезе в Европейския съюз, ние оставаме периферия и сами разбирате каква е съдбата на перифериите. Вземете един голям град, а дори малък град, какъвто искате град, и вижте крайните квартали. Това ще ви отговори на въпроса, защо сме в това положение в Европейския съюз. Последен цитат от доцент Григор Сарийски, след което ще приключа. В допълнение към вътрешните предизвикателства, Европа е изправена и пред нарастваща глобална конкуренция. Русия, например, работи активно върху капсулиране на страните от БРИКС и създаването на собствена валута и транспортни коридори, които потенциално могат да променят баланса на силите в световната икономика. През октомври се очаква да бъде създадена нова валута от БРИКС, която може да окаже сериозно влияние върху световния валутен пазар в бъдеще. Идеята за нова валута, създадена от БРИКС, преди време се появи и след това изчезна. Сега обаче това нещо отново е на дневен ред. В това нещо ще има основен пръст Китай, предвид своята мощна икономика. И това, разбира се, има за цел една основна, много важна цел. Не е да събори еврото. Еврото просто ще е потърпевш от това, което би се случило на икономическите пазари, но това е да бъде предизвикан долара. Тоест, да се постави под въпрос хегемонията на долара като резервна валута и оттам разбирате вече, че това ще има ефект, глобален ефект. Разбира се, Съединените щати ще претърпят турбуленция, ако това се случи, т.е. ако започне да пада рейтинга на долара и да се по-често да не бъде предпочитан за резервна валута, това ще се отрази на Европа, защото това покровителство на Съединените щати над Европа ще бъде най-малкото неприоритетно. И тогава ще видим как би се справило еврото в една такава ситуация на огромни турбуленции. Тук сега вече може да се отвори нова тема за руските ресурси към Европа и как европейската икономика ще страда за в бъдеще от това, че не може да ползва евтините руски ресурси. Оттам, разбира се, еврото няма как да не поеме удар от всичко това, но това по-скоро е тема вече за друго видео. Благодаря ви, че ме изслушахте. Пак казвам, цялата статия може да я намерите в описанието и коментарите под това видео. Ако искате да подкрепите мен и канала, може да го направите като се абонирате или както искате, чрез Patreon или PayPal. Има други начини, оставил съм линковете в коментарите и описанието. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.